Вчера новоизбраният премиер на България Румен Радев пристигна на посещение на 4 очи с немският си колега Фридрих Мерц. Канцлерът му устрои посрещане с военни почести. Та нашият премиер е в Германия по покана на немският си колега. Делегацията му включва и министърът на икономиката и вице-премиера Александър Пулев. Велислава Петрова, външният министър, също е там. Та се очакваше в разговорите да бъдат включени теми от двустранното ни сътрудничество. Също така и от международната и европейската политика. Тук сега нашият Радев трябва да е малко по-настойчив. Знаеш, в много видеа съм ти казвал, че много фирми в Германия затварят и преместват производството си в източните страни. Такива като Унгария, Словакия, Румъния, но не и България. Радев трябва да наблегне именно на това. Трябва да се опита да грабне колкото се може повече фирми от Германия да инвестират в България. Главната му цел трябва да е това. Иначе знаеш, това е първото посещение на новоизбраният премиер на България в чужбина. И той е таман в Германия. Германия, където вече живеят близо 500 000 български граждани. Та затова първата му визита като премиер да е именно в Германия е стратегически точна. Зависи от тук нататък сега какво ще успее да вземе Радев от Германия. Но мен лично ме съмнява, че ще наблегнат именно на това. По-голяма част от разговорите ще се водят шангър-шунгур за бош работи. Като стратегическото партньорство на България в Европейският съюз, партньорството в НАТО и такива празни работи. Иначе като президент на България от 2017 до 2026 година, Радев има 3 посещения като президент в Германия. Иначе на пресконференцията, която дадоха след срещата, те казаха именно това. Говорихме си за инвестиции туйоной. Но колко ще може да грабнем и ще се осъществят тези инвестиции в България, ще поживеем и ще видим. Иначе канцлерът заля с суперлативи спечелилата Евровизия Дара. Той каза, че песента Бангаранга ще бъде хитът на това лято. По повод посещението на Радев, немските медии проявиха доста голям интерес. Знаеш, тук имат малко страх, че именно Радев ще се превърне в новият Орбан в Европейският съюз и ще блокира парите, които трябва да се пращат за Украйна, които хич не са малко. Там ще идат близо 500 милиарда евро за следващите 4-5 години. 90 милиарда от които още тази година. И всички тези пари излизат от джоба на европейският и българският данъкоплатец. Знаеш, България също участва с 1 200 милиона в тази помощ от 90 милиарда. 1 200 милиона от малката, но много заможна България, чието пенсионери едвам преживяват. Пращат се едни пари, от които няма абсолютно никакъв ефект. Иначе заради връзката между България и Германия, немският канцлер каза следното: трябва да намалим бюрокрацията и да засилим сътрудничеството. Сега, да засилим сътрудничеството, горе-долу мога да го разбера, но да намалим бюрокрацията, това не го вярвам. Германия е страната на бюрократите. Една обикновена работа, която днес може да се свърши, те го протакват с месеци. И това, да ти кажа, е най-голямото бреме, най-голямата тежест, заради която не може да напредне Германия през последните няколко години. Бюрокрация. Бюрокрация равно на Германия. Мерц спомена и за инвестиции. Той каза: българската страна ни представи изключително интересни възможности за инвестиране в България. Инвестиции, които ще направят и двете страни по-силни. Амин. Само мога да кажа, че в Германия е бюрокрация, а в България ти ме разбра. Както и да е, ще поживеем и ще видим как ще се развие сътрудничеството ни. А до тогава живи, здрави и до нови срещи!